Steady+ на водещата световна компания за оптичен дизайн IoT надгражда предходната методология Steady. Steady+ е приложима единствено за прогресивните лещи iFree Endless, изработени чрез технологията за оптичен дизайн Camber. Steady+ балансира оптичната сила от среден порядък, отговаряща за ясното зрение на близка и средна дистанция, като постига нейното плавно и симетрично разпределение в назална и темпорална посока върху прогресивните лещи. В проведен на тъмно двоен тест, участниците дават следните отзиви след ползването на очила, изработени с помощта на Steady+. 88% отчитат изключително добро зрение на близко разстояние. 81% заявяват изключително добро зрение на близка и средна дистанция. Steady+ е уникална методология на IoT.